Маршрута на първия бервет бе 300 км с трасе Стара Загора, Казанлък, прохода Шипка, Габрово, Севлиево, прохода Троян Карнаре, Карлово, Калофер, Казанлък и Стара Загора. Общата денивелация бе 3300 метра. 30 от записалите се участници успяха да покрият контролното време от 20 часа. Вторият бревет от 200 км бе с маршрут Стара Загора, Тулово, Мъглиш, Гурково, прохода Хаимбоа, Звонеща вода, Трявна, Габрово, прохода Шипка, Казанлък и Стара Загора с обща денивелация 1350 метра. 20 състезатели успяха да се вместят в контролното време от 13 часа и 30 минути. Успешно трасето успяха да премине и единствената жена, участвала в състезанието, Райна Тодорова от София. Като категория тежки бревети, понеже за двата дена се минават по два пъти Стара планина, интереса от новите участници, така мога да, моето впечатление е, че е много голям. И в двата бревета имахме нови участници, които за първи път стартираха и успешно успяха да преодолеят в контролното време дистанцията. Най-възрастният участник в бревета бе 80-годишният Стефан Бахаров. И за нас като организатори беше често удоволствие да вземе най-възрастния маратонец в България, господин Стефан Бахаров, който вчера стартира на дистанция 300 км с много голяма денивелация и успя в нормално каране да се влезе в контролното време с много голям запас от време. Всички финиширали получиха паметна гривна от организаторите.